Мащабна акция в цялата страна. Претърсвания имаше и в Русе. А от Националния оперативен щаб обявиха, че носенето на маски ще остане още дълго време. Започваме с информацията на 28 май. Аз съм Капка Панайотова. Шестима души са задържани в рамките на мащабна спецакция. Сред тях е и заместник министъра на околната среда и водите Красимир Живков. Полицейската операция е за внос и преработка на опасни отпадъци от Италия. Проверки имаше на няколко адреса в страната и в самото Министерство на околната среда и водите. Повече информация от Вера Балабанова. Вера, здравей! Здравейте! Около 6 часа тази сутрин започна специализираната операция, която се проведе в няколко града в страната. Жандармерия първо нахлува в дома на задържания заместник министър Красимир Живков в Ботевград, а по-късно влезе и в сградата на Министерството по околната среда и водите. Акция се проведе и тук в Русе. Бяха проверени офиса на пристава в града, както и къщата на небезизвестния Пламен Бобоков. От тук всъщност бяха изнесени документи, които имат отношение по разследването на прокуратурата. Телефоните на двамата братя не отговарят днес цял ден, но екипът ни успя да установи контакт с техния пиар Ани Александрова. Тя каза, че оказват пълно съдействие на прокуратурата, но не може да потвърди дали те са сред задържаните. Вижте повече. Мога да кажа само, че от два месеца отговарям за отпадъците за тази дирекция, така че всичко, което ще бъде предоставено. Акцията се проведе на над 40 адреса в страната. Полицията отведе Красимир Живков от сградата на Министерството на околната среда и водите. Проверка имаше и в къщата му в Ботевград. Успоредно акция се проведе и в Русе, където жандармеристите влязоха в офисите и къщата на Пламен Бобоков. Минавам от тук, гледам ги полицейските коли тук, хората там, полицията отворя на вратата. Тя си на Пламен Бобоков къщата, но по принцип напоследък е само економ. Иначе те са си в София, доколкото знам. От време на време минават Пламен повечето. Си до вечер тук някога поспива и той. Според данните на прокуратурата, заместник министърът Красимир Живков е съдействал за издаването на нотификации за внос на отпадъци от Италия. Той индиректно е оказвал натиск върху служители на дирекции за съгласуване на нотификации на определени дружества, въпреки че те не отговаряли на необходимите изисквания. Служителите, които отказвали да съдействат, били освобождавани или били принуждавани да напуснат министерството. Тук се намесва и фирма Монбат на Пламен Бобоков. Тя е за преработка на акумулатори, завода се намира в Монтана. Дружество Монбат е преработвало опасните отпадъци, като после ги е транспортирало до Германия. Това обаче е излизало много скъпо. Цел спестяване на голяма част от тези разходи, дружеството започнало фиктивно да оползотворява отпадъците си, като започнало да изпраща опасните отпадъци на контролирани от него дружества с фиктивна дейност, като по този начин се спестявала голяма част от разходите му, генерирала се огромна печалба и се избягвало заплащането на данъчни задължения в големи размери. Все още не е ясно дали бизнесмена и собственик на фирма Пламен Бобоков е сред задържаните и кои са останалите 4 лица. Продължават действията на разследващите. Малко повече информация за Пламен Бобоков. Той е съосновател на Приста Ойл Груп и член на Съюза на директорите на завода за акумулатори Монбат. Сочен е за един от най-богатите хора в България. Той и брат му Атанас имат заводи в Турция, Румъния, Сърбия, Унгария, Туркменистан, пристанищни терминали в Одеса и Варна и летище край Русе. Те имат изключителните права да снабдяват с масла 750 пристанища по света. Имат и колекция от антики, оценявани на стойност над 80 милиона евро. Бобоков е почетен консул на Украйна в България и почетен гражданин на град Русе. А министърът на околната среда и водите, Емил Димитров Ревизоро, коментира, че ведомството му оказва пълно съдействие на прокуратурата. В отговор на въпрос той каза, че няма как да иска оставката на Живков, тъй като това е правомощията на премиера Бойко Борисов. Всичко, което е поискано от нас,
сме го направили, изпратили сме мобилни групи, изпратили сме подвижни лаборатории, изпратили сме експерти, които са правоспособни да взимат проби. Кой народен представител иска да отиде и всеки 3 месеца да има прокуратура и постоянно проверки в това? Никой не би искал, ама такова е министерството. Единия ден е вода, на другия ден са язовири, на третия ден е почва, на другия ден е въздух, после са защитени зони, после са отпадъци. Ние направихме цял център, ограничихме страната, мислите ли, че сега мафията ще спи и няма да се опита пак да прави да акции, да работи, да се опитва да внася отпадъци. След сериозни дебати, парламентът прие доклада на Комисията за противодействие на корупцията. Спорове, разбира се, не липсваха, като този път, освен БСП и ГЕРБ, се намеси и председателя на комисията Сотир Цацаров. Причината е, че в доклада липсва информация за разразилия се скандал Апартамент Гейт, заради който бе освободен Цветан Цветанов от поста председател на парламентарната група на ГЕРБ, впоследствие и от партията. Управляващите контрираха, че арестите били пълни с олигарси. Действително в доклада липсва и дума за един от най-големите скандали във властта. Нивата на корупция в страната ни продължава да са изключително високи, а страната ни да ни постига задоволителни резултати в тази област. Защото вярвам, че на всички е ясно, че с един недобър закон няма как да имаме добре и ефективно работеща комисия. Ние няма да подкрепим доклада. Нищо няма да се промени в работата и във вашите констатации, ако комисията се назначава не от този парламент, а от президента. Нищо. Всичко ще остане такова. Вие казахте, че в отчетния доклад не присъства терасата на Пламен Георгиев. Съжалявам, че ви го припомня, но в отчетния доклад не присъстват и проверките за закупени недвижими имоти в град София на немалка стойност и от парламентарни представители, които са от вашата парламентарна група. Ако надникнем в българските арести в момента за тези 2 години, са най-големите български олигарси. Друг един е в Дубай, друг един е в Белград. Защото ако надникнете, ще видите, че всички до един от тези олигарси проистичат и са производни на българската комунистическа номенклатура и държавна сигурност. След доклада стана ясно, че прокуратурата няма да разследва Цветан Цветанов за Апартамент Гейт. Нямало достатъчно събрани доказателства, се казва в позицията на специализираната прокуратура. Информацията бе разгласена от движение Боец. Именно те внесоха и сигнала, че хора от властта се здобиват с имоти от фирма Артекс на цени много по-ниски от пазарните. И към случаите на коронавирус у нас. 17 са новите случаи на коронавирус за последното денонощие. Общия брой на активно заразените е 1378. Расте броят на излекуваните. Той вече е 965 души. Има един починал с COVID-19 през последните 24 часа. В Пловдив е починал мъж на 75 години. Има още един нов случай на положителен резултат сред медицинския персонал. Става въпрос за втора медицинска сестра от Ямбол в рамките на 2 дни. А задължителното носене на маски ще остане за много дълго време. Това предупреди главния държавен здравен инспектор, доцент доктор Ангел Кунчев, по време на брифинга на оперативния щаб днес. Искам дебело да подчертая. Ние може да освободим и всички мерки в рамките на кратък период от време, да кажем до началото на юни или най-много до средата на юни. Но основните мерки, които касаят дейността на всеки един човек, особено в закрити помещения, което значи носене на маски, по-честа дезинфекция и лична хигиена, ще останат за много дълъг период от време. Почти 240 000 работни места ще бъдат запазени с мярката 60/40, съобщават от Агенцията по заетостта. До момента са постъпили 14 351 заявления от работодатели за компенсация за запазване на заетостта на техни служители. Самите компенсации ще се плащат за период от 3 месеца. Вече са преведени 53 милиона лева на 8516 компании. Със средствата ще бъдат изплатени 60% от възнагражденията и осигуровките на над 131 000 служители. А Турция обяви район до границата с България за забранена военна зона от втора степен. Мястото е с площ 20 квадратни километра в Тракийския регион. В публикувано в Държавен вестник съобщение се посочва, че военната зона край Черноморския бряг
е разположена в областта Къркларели, която се намира на 5 км от границата с България. По-голямата част от зоната е сухопътна и стига до Бендик, последното турско село преди страната ни. Още от света. Мъж загуби живота си, след като беше прострелян по време на протестите в Минеаполис. Започнали заради смъртта на чернокож мъж, задържан от полицията. Оттам съобщиха, че има заподозрян. Протестиращи се събраха в американския град Минеаполис за втора поредна вечер с настояване за справедливост, след като чернокож мъж издъхна по време на задържане от полицаи. Видео показва как един от тях притиска врата му с крака, мъжът моли за помощ и казва, че не може да диша. Десетки сгради бяха превзети и бяха предизвикани и пожари на много места, като облаците от дим продължаваха да се реят в небето до сутринта. Прекъснато бе и електричеството на две главни улици в Минеаполис. Кметът на града заяви, че уволняването на четиримата полицаи не е достатъчно и поиска арест за единия от тях. Призиви за справедливост се чуват и от други части на страната, като някои сравняват случая с екзекуция. Отново у нас. Данъците за превозните средства в община Русе ще се повишат с по няколко лева от следващата година. Това стана ясно на пресконференция, дадена от кмета Пенчо Милков и заместниците му. Предложените изменения са с цел подобряване качеството на атмосферния въздух. Увеличението ще донесе на общината допълнителен приход от около 500 000 лева. При предлаганите от нас промени, всеки един гражданин няма да усети съществено увеличаването. Приложили сме ви и таблица с примерни автомобили от всяка еврокатегория, от която е видно, че покачването е с няколко лева на автомобил. Екологичният компонент всъщност намалява облекчението за автомобилите, които са от Евро 1 и Евро 2 с 20%, за Евро 3 и Евро 4 с 10% и разбира се по-новите автомобили с категоризирани с Евро 5 и Евро 6, този процент е 5. Русенката Лидия страда от множествена склероза. Тя е одобрена за лечение с стволови клетки в Москва, но сумата за терапията все още не е събрана. Разказваме. Лидия е майка, съпруга и общински служител. През 2002 година чува диагнозата множествена склероза. Болестта прогресира бързо и пречи на нормалното ѝ придвижване, въпреки честата рехабилитация. Към момента няма открито лечение в световен мащаб. Няма открито лечение за това заболяване. Затова терапиите, които се прилагат, са поддържащи. Движиш се с помощни средства, канатка, проходилка. Навън се движи с скутера, който видяхте. С чужа помощ. Лидия е одобрена за лечение с стволови клетки в Москва. За него обаче са нужни 50 000 евро. До момента са събрани едва една трета от средствата. Датата, която беше 20 април, но заради стеклите се обстоятелства с пандемията в световен мащаб, коронавируса, всичко се преустанови и те първо очаквам да започне работа в болницата в Русия и да направят нов график, за да получа новата си дата. Ако обаче Лидия не успее да събере нужната сума за лечението си в Русия, тя отново ще трябва да го отложи. Който иска да помогне, може да намери информация за дарителската сметка в сайта на TVN. Още новини сега с Webzone и Лили Кафеджиева. Здравейте! Знам, че тези дни голямата тема е Илон Мъск и SpaceX. Обаче, тъй като ракетата очевидно няма да излети и днес, искам да ви разкажа нещо, което едва ли много от вас знаят. Оказва се, че Нил Армстронг в крайна сметка е достигнал до Луната благодарение на изумителния ум на един българин. Точно така, това е Виден Табаков. Роден в село Стакевци, близо до сръбската граница, геният успява да получи образование в София, а след това в Германия. Той попада в екипа на Вернер фон Браун, който е директор на Германския център за ракетни изследвания. Двамата кроят големи планове, но те са осуетени от Втората световна война.
Фон Браун попада в НАСА и става част от екипа, който трябва да изпрати Армстронг на Луната. Обаче те срещат сериозен проблем. Не могат да изстрелят ракета без тя да се разтопи. Знаят обаче, че има човек, който може да го направи и това е именно Виден Табаков. Българинът успява да създаде сплав, която да не се топи и да не позволява на ракетите да корозират по време на изстрелването. Всека седмица отивахме с един офицер в военен аероплен до Кейп Кенеди да видим как продължава строението. И те като направиха, като ланчваха първата ракета, всичко отиде във въздуха. Табаков е имал издадена смъртна присъда в България и затова прекарва дълги години като преподавател в щатите. Но през 1992 година присъдата му е отменена и той с вълнение се прибира в родината. Виден Табаков си отива от този свят на 6 юни 2015 година, за съжаление непознат България. Разкажете на някого за него. И докато сме на темата космос, колкото и да е далече той от нас, взаимодействието му с планетата ни няма как да бъде отречено. Точно така. Учени установиха, че магнитното поле на Земята отслабва между Африка и Южна Америка, което пък води до проблеми с спътниците и космическите кораби. Те изследвали феномена и забелязали, че район, известен като Южноатлантическата аномалия, се е увеличил значително през последните години, въпреки че причината за това не е напълно ясна. Изследователите отбелязват, че силата на аномалията е намаляла с повече от 8% между 1970 година и 2020. Според Европейската космическа станция, една от възможностите е това да е знак, че магнитното поле на Земята е на път да се обърне, при което се разменят Северния и Южният полюс. Въздействието на подобно събитие може да бъде значително, тъй като магнитното поле на Земята играе важна роля за защитата на планетата от слънчеви ветрове и вредни космически лъчения. Възможно е и компютрите и мобилните телефони също да изпитат затруднения. Последното обръщане на полюсите е било преди 780 000 години, а следващото вече закъснява с около 500 000 години. И нека сменим рязко темата, като ви задам един въпрос с изключително понижена трудност. Случвало ли ви се детето ви да заплаче само при мисълта, че трябва да отиде в болница? Истината е, че на мен ми се плаче, пък камо ли на мълчуганите. Според проучвания, това най-често се случва не защото детето свързва лечебното заведение с физически дискомфорт, а заради обстановката – студена и бледа болнична стая. Не така обаче е в Италия, където художник е превърнал детските отделения на 12 болници в приказен свят. Силвио Ирли се е посветил на това да промени имиджа на болничните заведения, като е изрисувал стените най-често пресъздаващи същински аквариум и с реалистични риби и морски украшения. Креативният италианец залага и на други любими на децата илюстрации. Доказано, по този начин малките пациенти се чувстват много по-спокойни в болнична среда. Искрени поздравления за Силвио Ирли! Пожелавам си и скоро това да се случи и у нас! Обиколихме космоса, океаните и полюсите. Мисля, че срещата ни беше изключително ползотворна и можем спокойно да се разделим, но само до утре. А през това време разгледайте какво се случва в сайта ни tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България. Чао! Това беше важното от днешния 28 май. Останете с прогнозата за времето след новините, а сигнали и видеоклипове ни изпращайте на сайта tvn.bg. Лека вечер от мен!